22 септември е една велика дата в историята на България. На този ден е изкована една победа за нашата родина и това и извоюва място сред другите европейски страни, заяви професор Пламен Лекоступ, кандидат за кмет на Велико Търново, издигнат от ВМРО. На своите съграждани той пожела с гордост да се наричат българи и да се стремят винаги да бъдат независими. Тържествена програма по случай Денят на независимостта на България започна в храма Свети 40 мъченици в Стария град. Към празничната литургия се включи професор Лекоступ, кандидат за кмет на града. Негово високо преосвещенство Великотърновския митрополит Григорий благослови официалните лица и с празничен водосвет поръси със светена вода знамената. За 107-ми път Старопрестолният град е център на отбелязването на епохалния исторически факт. Днес, 22 септември, е един велик ден, една велика дата в историята на България и на град Велико Търново. Тук в Старопрестолния град преди 107 години беше обявена независимостта на майка България. Това е ден велик, на него е изкована една победа, при която България, независимо от великите сили, обяви своята независимост и зае своето достойно място сред другите европейски държави. Там, където тя е била през вековете, там, където е и там, където ще пребъде. И тогава, и сега България е независима държава, но всъщност можем да се зададем въпроса доколко сме независими и кога сме били по-независими. Дали преди 107 години или днес. Днес всички ние сме зависими. Зависими сме и от великите сили, зависими сме от самите себе си, зависими сме от това, което ние правим и сме свикнали да правим. Зависими сме от околните, от компютрите. Ако човек се огледа наоколо, ще види много зависимости. Затова искам да пожелая на моите съграждани, на гражданите на Велико Търново и на всички българи гордо да носят името българин, да не се срамят да се нарекат българин, да бъдат винаги българи и да се стремят да бъдат винаги независими. Честит празник! Професор Лекоступ заедно с представителите на ВМРО се включиха в традиционното шествие към хълма Царевец. Пред паметната пирамида, издигната по повод обявяването на независимостта, се проведе тържествен ритуал по поднасяне на венци от официалните лица и граждански и политически организации. Кандидатът за кмет професор Лекоступ заедно с депутата от Националния фронт доцент Милен Михов поднесоха цветя пред историческия паметник. Честванията продължиха в центъра на старата столица.